Пробвам още един път, защото видеото, което бях направил, не беше много добро. Сега карам от Манхатън, Нью-Йорк, към JFK, летището. И искам да ви покажа как са такситата тук. Както виждате, има голяма преграда между шофьора и хората с плексиглас и други неща. Тук може да видите, има знак, който показва какви са вашите права, колко струват нещата, $45 по-хапно. Тук има един видео дисплей, който е като компютър, може да изкупи информация от него, къде сте, какво сте, що сте. Има даже видео, новини и така нататък. Може да се плащате през това устройство с кредитна карта или с PayPass, което означава, че само фирмата. Пластмасовите неща, които са изтовини тук между вас и шофьора, са направени практически. За гледна точка на шофьора да бъде предпазен. Както виждате, е ужасно много трафик пак. Шофьорите обикновено са Някой много се е досъл. Понали по друга причина. Ето сега минаваме. Обаче, което явно не може да се минава. Не се минава човек. Всеки обича да побивки това, както в България, но трафик ужасен днес към петък вечер. Това е за сега. Ще ги снимам си